добре дошли на всички. Благодаря ви, че приехте поканата за днешния брифинг, чиято тема е анонсирана предварително. Преди да кажа няколко думи в аванс, бих искал да посоча участниците или по-скоро да ви представя участниците в днешния брифинг. А това е господин Стефан Бакалов, началник отдел борба с наркотрафика в Агенция Митници. До него е неговия колега господин Иван Соколов, началник сектор борба с наркотрафика в Митница Бургас. А вдясно от мен е наблюдаващия прокурор по делото, което ще е предмет на коментари в следващите минути, господин Андрей Червеняков. Ако ми позволите, като кратко експозе по темата, бих искал да кажа следното. Вече със сигурност ви е известно, че предмет на настоящия брифинг е контрабандата на 436 кг високорискови наркотични вещества, а именно хероин. Същите бяха поставени в 434 пакета, като бих желал дебело да подчертая, и това вярваме плантата на нашето послание днес, това е рекордно най-голямото количество наркотични вещества, залавени на територията на Бургас, откакто съществува статистическа отчетност. И вярвам, ще бъдете любопитни да узнаете, че по цени на съдопроизводството общата стойност на въпросните високорискови наркотични вещества възлиза на около 70 милиона лева. Това е много сериозна стойност, която сами според мен ви дава основание и да си направите изводи в посока обществената опасност на деянието. А сега в конкретика започваме и веднага давам думата на господин Стефан Бакалов, който ще ви даде повече подробности относно установяването на практиката, къде и при какви обстоятелства това е сторено и други, разбира се, подробности в рамките на фактите и обстоятелствата, които отвъд следствената тайна можем да съобщим. Заповядайте, господин Бакалов. Благодаря ви, господин Чинев. Преди да ви дадем няколко по-конкретни факти относно това как се е случила цялата проверка и резултатът от проверката, би било добре да се уточнят някои подробности, свързани с този вид трафик на наркотични вещества. Тук става въпрос за трафик на хероин по тъй наречения Кавказски път. Като това е един от традиционните случаи на трафикиране на хероин към Западна Европа, тъй като става въпрос за наистина рекордно количество наркотични вещества. Ще дам думата на господин Иван Соколов за да ви даде подробности относно това къде е открито и по какъв начин е открито наркотичното вещество, тъй като сами ще видите, че наистина става въпрос за доста хитроумен начин за укриване на наркотици. Аз се извинявам, но бих искал да ви попитам дали по настоящем вече сте получили и снимковия материал. В края на месец юли на едно от пристанищата в град Бургас по море от порт Батуми пристигна товарно ремарке с казахстанска регистрация по направление Киргизстан, Батуми, Бургас, Александрополис, Гърция. То превозваше, поне по документи, 4 броя машини за полагане на кабели. След, мога да го нарека, необичайно дълъг престой, без деклариране и получаване на митническо направление, такова беше получено. Пристигна литовски влекач с казахстански шофьор, който образува товарна композиция, с направление за Александрополис, Гърция. Камиона беше селектиран, ремаркето имам предвид още по метода анализ на риска, за рентгенов контрол и последващ физически такъв, каквито бяха извършени на 9 август. При рентгеновата инспекция бяха маркирани редица рискови зони по конструкцията на товара. При отварянето на камиона, разтоварването на машините ни направиха впечатление няколко неща, интервенции по тях, по конструкцията, които се изразяваха в неравномерни слоеве боя, нови заварки, както и една необичайно ниска плътност
за метални конструкции. Направихме контролни пробивания, при които веднага се появи наличието на кафе прахообразно вещество, което даде индикации с полеви тестове на хероин. Тъй като явно в металните конструкции имаше тайници, то от затворен тип, се наложи да направим разрези на по конструкцията, при което бяха установени в всяка една от носещите гради плексигласови кутии, в които бяха поставени пакети с хероин. Това до някаква степен обясняваше и въпросната ниска плътност, която беше нестандартна в случая. Но количеството се оказа 400, както каза господин Чинев, 36 кг, разпределение в 434 пакета. Като цяло това е хронологията на събитията и техниката на проверката. Това всъщност са най-вероятно бутафорни машини, чето единствено предназначение е да се прекарва контрабанда на принципа зареждане, заварка, бойдисване и по обратния път на бутика се вади за следващата пратка. Имаше и немалко празни тайници по конструкцията на въпросните машини, така че общият обем на едно зареждане ще бъде някъде около над 700 кг. Това е така случай, който е по отношение на техническото изпълнение интересен и така тежък за установяване предвид предпазните мерки, които са взели контрабандистите за продоляване на контролните рентгенови системи, на проверки с кучета, плътномери и прочие. Това е като цяло хронологията на събитията. Благодаря ви. Сега прокурор Червеняков, който отново казвам е наблюдаващ делото прокурор. Ще представим на вашето внимание подробности относно предприятията от страна на окръжна прокуратура Бургас, действия по разследването и процесуални такива в хода на, отново казвам, образуваното досъдебно производство за контрабанда на коментираните високорискови наркотични вещества. Заповядайте, какво ще бъде. Благодаря, господин Чинев. Както бе изяснена фактологията по случая, същата съответства на престъплението, което е предвидено в нашия наказателен кодекс и касае същото деяние и също митически режим. Касае се за контрабанда на високорисково наркотично вещество, като с оглед количеството, начин на съхранение и пренасене. Преценката е, че се касае за особено тежък случай и при особено големи размери. Тепърво предстои да се установи процентното съдържание на всеки един от пакетите, който е установен, и това ще намери отражение в прецизната правна квалификация. Но считам, че тази, за която ви казах, за която е започнало производството, е съставомерна на фактите по случая. Тази контрабанда е довършена и тя е осъществена към момента, в който този товар е позициониран на територията на Република България, преминал е през съответния контрол, не е подадена декларация и не е представено разрешение за съответните стоки и въобще всичко, което се намерил в този товар. Същия е преминал през територията на 4 и повече държави, нещо, което първо предстои да се установи, за да премине през България, т.е. целта не е била да остане тук този товар, а да продължи на територията към територията на Република Гърция. Но това са, пак казвам, подробности, факти, които следват и първо да се установи, т.е. каква е началната и крайна дестинация на този товар. На този етап конкретно физическо лице, което е съпричастно към извършената контрабанда в края на месец юли, няма, не е установено, за да предприемем конкретни действия, но във всеки един от тези случаи ние сме готови да реагираме. Бях лично на място много на происшествието, извършено претърсване и изземване на целия товар, включително на товарното ремарке, и продължават активните действия, които част от тях са насочени към международно правилно обмен. На този етап това.
И сега, преди да ви дам думата за въпроси, искам още нещо да споделя, което също има отношение към статистиката, която ви дадох преди малко, а именно, че последното във времето открито голямо количество наркотични вещества в Бургас датира от 2008 година, когато са били установени 375 кг хероин. А сега, отново казвам, чухте тази стойност, това количество по-скоро е 436 кг.